Така. Да може, какво казвате, нали? Всички да се виждат. Готово. Тази вечер, нали знаете, че е бързи вечер? Имаме много работа. Ще ми помогнете ли? Да, бабо, но преди това ще ти спеем една песничка, за да ни е по-весело. Мари момиченце,
забави дядо ми. Сигурно учешо на лесната дъбова гора да сече бойника. Ето и питката. Това славния да се печи. Лекичко, а остави я даже там. А, така, и възглавничка по отгоре служи. Медиева. Дърво е охово зелене, над него чудна птичка пе. Поклоните му наредени, свещици светят позлатени. И тази нощ от тук полека, по тази бяла тъпътека, ще минат ангели дечица и рано в ясната зорница ще ме вести отново, че днес е летни песента и и в бяла на земята. Напред ще възвести отново, че днес е рождество Христово. Трепкайте свещици за понтели, блескайте звездици сребробели, пейте ви камбанки зазвонили, птички ангелчета лекокрили. Че тази нощ е зимна мразовита, но е тя от всички най-честита, че Христос дошъл е на земята и е той закрилник на децата. Всяка скръб и радост на детето пада нему право в сърцето, затова пейте вие всички, грейте детски весели очички. Грее на небето коледна звездица, бял снежец земята тихо е покрил, край елхата пеят, радват се дечица, нощ такава свята Бог се родил. А вие, бабините, ядете поръжете, подредете шофата, дайте най-новите купички, лъжички, чашки, чиники, за да стъкнем коледната вечер. Мария, само кизмин. Каренци. Месалите. Ай, са вечки да... И они хвалите. Сега всеки да сидем. Внимателно, един по един, в кръг. Внимателно, браво на момичета. И да не забравите каничката в вино. О, каничката в вино. Тя е там, ама и за вино. Не е там, виж, носите. Да. Здравя за дядовците. И за красовците. Така, има още неща. Анжи, дай ги. Ах, да не спият. Браво, всеки подреди, взе участие.
голям кръг, малко по-нас. Всички. Нали казахме, може и на втори ред. Ето така. Ето така. Ето местенце за нашето момче. Сядайте. Кажете ми, дявото. Кажете ми. Кажете ми сега какви неща трябва да има. Набърни. Нашата трябва да бъдат нечетен брой. На софрата трябва да има пика с паричка, после сърмички, билети пълнени с бол. Тигменик, жилищо, оша, браво, браво. Чакаме всички да се опечем, да се оплеем. Главички. Бабата обикаля, за да може да бъде пожелана птицата. Да. Или да се запали. Че гладнички, гладнички са птицата. Я не влагам. А сега... Ето пичката е в пичката и вода. А сега бабата прекрати да изгони лошото от къщата. Нека има здраве за всички нас. Хайде, взимайте се от зима. Нямаше как да сложим тъмянче. Хайде, взимай се, за да бъде всичко лошо да бъде изгонено. И само здраве да остане. Най-важно. Те, бабата и дядото много внучки имат и внученца. Голяма къща, голям берекет. Това се казва берекет, защото има много деца. А, така, право. Да поясним за мама, за тати, за баба, че знаем тези неща. А сега? Я да ви сте.
Вземай питката. Де ще ни? Направим по място. Те знаят родители, че е по-сложно за децата. Обаче си питате сега. Учупай. Чакай, кой ще каже? Първо да го учупи тапчето. Голяма борба, дядо. Високо! Първото баче за Богородица. Първото баче за Богородица. Второто баче за къщата, да има много здраве за всички нас. А останалото е за вас деца, също и за, и за вас с баба. За нас с баба. Така да може да се вижда от коледарите.
пътя пътувахме, тъмни нощи прехвърлихме, кални думи претъпкахме, то дойдохме среди нощи, среди нощи полунощи и се спряхме в равни двори, па излезе стара стария, ни отвори чим шерборти стара врата. Пеем ни стари весели песни коледарски, тъндери добри дари, вид превид кравай, на кравая кръст Божи, кръст Божи, кръст Дукато. Ние сме високо. Ние сме дошли на този дом. Дошли сме да му попрем. Малко много той се радва, че сме му дошли. Добри гости, добри гости, коледари. Хоп! Къде тръгваме? Къде? Мобута. Колеян Тодоров и Митко. Носим ти добър хавен, стани мине господине, овцете са изегнали, се овчици в ушати, се агнета витурошки и кубилки кадрогриви и конявце белоснежни. А сега? А сега да ни попеете и за нашите мрежи. Момичета, обърнете се, ти готови? Малка мама, пари! Ой, коледа,
Добри гости, колега, ой, колега, мой колега. Поклон. Над нога мен. Така. Сега, подавайте ги, само ги вземете в ръка. Вземете ги в ръка, защото не се слагат на гегите. Малко са дупчиците. Така. Момичета, заемете си местата. Кажи на мама. Привет! Свят пресят пред Бога, пече на нас наречен. На каравая? Ай, Тошко и Коси. На каравая село злато кръздокато. Той зарадва коледаря, него Господа зарадва. Доброчести синове, доброчести дъщери. Пречете дружина да бъде. Да бъде! Колкото са зърна? Колкото са зърна у него. Високо. Сети, плесети, млети, премлети. Толко здраве. Вода има в тази къща. Види, колкото звезди? Колкото пламя. Звездите по небето, толкова жито по полето. Колкото снежец се рони, толкова сябълки поклони. Речете дружина да бъде. Да бъде! Тошко и Коси. Колкото, колкото са листите в гората, толкова сладки ягът са стадата. Колкото са капките в морето, толкова мляко в менчето. Колкото са цветя в полето, толкова здраве в тази къща. Митко и Коки. Както грее на пролет зорница, както гуга сутрин горгорица, да и весел в този дом да бъде до година, до амина. Речете дружина да бъде. Да бъде! Добър? Добър хабер, добра къща на Господа. Високо. Градината него да сурвакаме. Обратно, ай, просто всички. Сурвар, сурвар, година, весела година, ура, класна нива, червена ябълка, градина, жълма, муна, леса, боран, роза, уза, полна дъжда, звезда, пълни обори са стада, полна дъжда, Дина, до Амина!
надявам, ще го видите след това. След това ще кажем благодаря. И бабите, които са тук, ви харесаха много. Аз също ви пожелавам много здраве, много усмивки и да радвате мама и тати, баба и дядо, всички вкъщи. Благодаря много на всички само родители. Да. Едно нещо, госпожа Понева, преди малко едно джудженце ми свърна, седното джудже, как се казваше, заправих даже един учих на името, и каза, че утре дядо Коледа пристига с желаните подаръци точно в 16 часа. Кача я ура! Аз ви пожелавам весели празници, много усмивки и всичко да ви е наред. И от мен също.